Здравейте, приятели! Ето ме отново. Добих сили след последния път, като хапнах малко повече железци. Какво искам да споделя? Искам да споделя, че аз тук в Англия се чувствам много добре. Много доказах, много добре. Много добре, какво означава много добре? Ами, това, което мога да споделя, че мене тук хората много ме уважават и много се смееме. Значи, нямам думи. Като започнем, примерно, с писмата. И какво става? Много писма получавам тук. Почтата ми е постоянно задърстена от писма. Не, че в България не съм получавал. Не ме разбирайте погрешно. В България съм получавал, вярно, по-малко писма казах, но те се лоши. Се лоши. Значи, получавам аз писмо за развод. Получавам аз писмо за съдия изпълнител. Получавам писмо за запор на сметките. Лоши работи. Лоши. Извинете, просто се развълнувах. Тук също. Също получавам. Но те са все хубави. Канят ме на рожден ден на кралицата. Заповядайте, пуснаме ми в почтата, еди къде си, на еди кой спущат, ще има празненство, ще има заря. Заповядайте, гъснила. Отивам с радост, отивам с вълнение. Получавам писма, примерно, да кажем, нали, колко съм изразходил, информират ме. Било то за сметка за телефон, сметка за парно, за ток, нали, срещу съответната сума, която аз плащам най-редовно, но важно е уважението. Уважението, казах, уважението. Значи, уважение. Мене много ме уважава. И много се смееме, естествено. Значи, друго писмо получавам с снима ли ми колата? Снима ли ме като карам? Аз, значи, такова нещо в България никога не съм снимали мене така. Ама снимали ме там на еди кое с кръстовище, да ви? Това е като едно напомняне аз да знам откъде съм минал. Къде съм карал, нали, пак естествено срещу съответната сума 65 паунда, но това няма никакво значение какво са парите пред това уважение, което получавам. Снимали му монтора, спрели сте там, господин Иванов, казват те, еди къде си, аз нас малко да забравя, чудих се къде ми беше мотора, ето те ме информират, те сякаш четат моите мисли, те знаят аз какво искам. И така, пак си заплатих съответната сума. Но пак казвам, това няма никакво значение. Примерно, да ви кажа веднъж как се смяхме. Ама голям смях падна. Значи, карам се аз така мотора, нали, както се кара, нали, защото моя мотор е с, нали, казвам го, с, да се знае, с десен волане. И карам го аз, обаче, защото мога да карам, нали, мога и с десен, мога и с ляв волан да карам. И си карам мотора и по едно време зад мене полицаите, и пиу, ама тини лампички, едно весело такова, като на нова година. И така ми стана едно драго и си ги гледам аз в огледалцето и викам, ама айде все пак ще направя път, нали, защото знам, че бързат за някой спешен случай, нещо е станало, някой има нужда да помогна. И така се изтегнам в ляво и те зад мен и пак пиу. Айде, викам, голяма весело пада, викам, отивам надясно и те, пак надясно зад мен. Викам, си те как? Как знаят, че ми е хубаво, драго ми е да ги гледаме така зад мене с фиу. Така светлинките цъка, мигат. Мигат казах, мигат. И музиката цък, фиу. И даже по едно време полицай така ми маха вътре и ми прави ние знаци. Викам си, той на мене нещо иска да каже. И така много се зарадвах. И спрях, нали, защото той иска да, така, да спра, спрях. И така с голямо желание, с така един вътрешен трепет, честно да кажа, наистина развълнувах се. Развълнувах се, защото аз такова уважение след мене да карат, нали, пак казвам така, много голямо уважение. И спря, слези, нали, представи се човека, аз му запомних името, аз от вълнение толкова се развълнувах и ми вика, син, еди кой си там, защото той, нали, още в началото не ми знае така името, но после, нали, така видя името, вика, син Иванов там, как беше, че аз забравих. И вика, ами вие знаете ли, вика, че на вашия мотор му е стякло емоцито. Техническия прелет.
аз викам, ете това не може да бъде. Викам си, тези хора, те четат мисли. Ами те, аз точно това имах нужда. Понеже аз не знаех кога е, нали, понеже и английски не знам, нали, не знам казах, не знам. И човека ми казва, кога ми е изтяко, вие разбирате ли какво уважение и каква радост настъпи в мене, какъв смях се смяхме заедно с него. И той е доволен така, че ми е казал, аз съм доволен пък, че съм разбрал кога ми е мултито и се смях ми и пак си заплатих една сума, нали? Той каза, човека няма да бързаш, не, имаш две седмици, ставам гратисен период. Обясняват, нали? Винаги са ми влизали в положението, нали? влизали в положението и аз пак си заплатих. Обаче много се смях ми тогава, голям смях падна, голямо вълнение. Какво друго да кажа още? Примерно аз, понеже сега аз, нали, като додох и, нали, почвам си да се работя. Аз си работя, тук работя, казах, работя. И като работя, аз нямам време да ходя на училище. И като не знам и английски, става много интересно. И примерно, аз трябва да знам къде да мога да паркирам, къде не мога. Обаче те услужливи, бе. Абе, те услужи кралицата и затова е промислила. Значи аз съм много доволен. Тя много мисли. За мен е много мисли. Значи, нямам думи. Не, просто не знам какво да кажа. Така съм научил толкова много табелки, какво значат. Аз си спирам, понеже, нали, не знам. Нали, и си спирам най-обикновено. Отивам, свършвам някаква работа. Никой не ме притеснява. Никой не ми казва, няма се притесняваш нещо. И аз не се притеснявам. И отивам, свършвам си работа. Бивало да се разходя. Веднъж ходих до колелото. Така разходих се, върнах се. И гледам вече информация. Те са ми сложили информация, нали, на едно лище. И казват за вашето моторче, където сте спрели. Нали, тук нямате право да спирате. По принцип, нали, информират ме, обясняват ми, нали, че еди какво си този знак означава, колко, доколко, къде, как, нали, че трябва да се заплати. Нали. Обаче аз не знам. Обаче те услужливи хората, даже не ме притесняват. Сложили са си го там и даже го сложили в... Извинявайте, в едно пакетче, така, в найлонче го сложи, да не съм мокри от дъжд, от нещо, така, и го залепили на огледалството, за да мога да го видя аз, за да мога да се информирам. И така срещу съответните суми, нали, но те нямат значение. Какво са те 6-700 паунда, които аз съм заплатил? Ами по-добре ли ще да бъда да ходя на училище? Ами това време, ами кой ще да работи? Така че много ме уважават и голям смях пада. И аз съм много доволен. Примерно, какво мога да кажа? Днеска как се смяхме? Днеска голям смях пак падна. Жената за първи път отива с колата, сега ще ви разкажа. Кара за първи път колата. Казах за първи път. За първи път сама кара колата. И аз си викам, сега ще излезеш на заден, така, обаче ние сме една задна уличка, така тесничко, които ме познават, те знаят аз къде живея. Да занимавам сега всички. И тя дава назад и аз викам, дай още, сега дай напред, обаче тя включва назад, продължава назад и праси в кушията. И на вратата влезе навътре, той така отвътре се развълнува и той се зарадва, започна да казва едни приказки, дето аз не мога да ги повторя, защото не ги знам де, ама и казваше едни приказки той. И по едно време, като отвори вратата вече, като видя кой е, нали, че съм аз и като още повече се зарада, като каза, вече няма проблем, бе, човек. Но аз много се зарадах, ама аз така силно се зарадах и викам, абе, ще извиняваш, така за тая радост, нали, че голяма радост стана, нали, голям смях стана. Много се смяхме, голям смях падна. Аз накрая естествено го почерпих с една бутилка уиски, той доволен човек, още смях, голям смях. Много съм доволен. Друго само накратко така да ви кажа, много интересно забелязвам, тук всички ми знаят името. Отида нещо да направим, срещам се с някой. Здравей Майк, чао Майк, мерси Майк, заповядай Майк. Аз, нали, съм Мишо Де, то от България Мишо Де, обаче те пък знаят, че, нали, Майк. Така? И Майк на английски ми викат, привикам ти, и името ми знаят, бе, името. Значи, нямам какво да кажа. Просто много се вълнувам. Карам и, примерно, аз отново карам колата, съм заглял, особено когато съм с колата, пак ме уважават хората. Пак ме уважават. Значи, нали, знаете, малко улици, такива по-тесни, такова срещници, засечете са коли, това, но всеки прави така, здрасти, аз отутре, здрасти, и даже някакъв път така отварям прозореца и се показвам и говоря на хората, и те се усмихват, и те така ми правят. Поздравявам и се, нямам думи. Пожелавам на всички, които имат нужда от уважение, които имат нужда от смях, които желаят да бъдат
така щастливи хора да ги поздравяват, да ги познават, заповядайте. Както се пее в една българска песен, живеем спокойно, разумно и просто, не вярвате ли вие, елате ни на гости. Това е за сега от мене, казах, това е за сега казах, за сега от мене. Но очаквайте нови включвания. Пожелавам ви живи здрави и всичко хубаво до следващия път. Чао, чао!